Здравейте на всички, Джон Смит е с вас, или Георги Симеонов, или Георги Смиленов, който както предпочита. Днес ще говорим за пирамидата на илюминатите от банкнотата от $1. Пирамидата на илюминатите, символизираща много неща и всички от които са доста важни, всъщност е магически символ, сигил на английски. Значи това е един от най-важните символи изобщо в магическия символизъм. И символа на банкнотата от $1 е един от най-вижданите символи на планетата изобщо. Мисля, че малко хора го разбират напълно и просто искам да помогна на колкото се може повече българи. Не случайно видеото е само на български. На английски има предостатъчно информация и всичко в тези видео може сами да се потвърдите и да се намерите от различни източници. Добре, общо взето трябва да разберем поне малко какво става в централата на Uncle Sam, Master of Puppets, ако искате го наречете Пентагона, перфектния сатанински дворец, погледнат отгоре, и Белия дом. Всичко е свързано. Кулата всъщност е пред Белия дом е 666 фута точно, с основите, които са под земята. Общо цялата структура е толкова. Значи ще се опитам да обясня колкото мога по-добре и моля зрителите да пишат коментари, ако мислят, че нещо е непълно или невярно, или изобщо, ако искат и те нещо ме да научат. Всъщност на това най-много ще се радвам. Не твърдя, че знам много, не твърдя, че знам всичко. Това е малка капка от важна информация на тема окултен символизъм. Окултен, нали, от окулт. Окулт означава просто скрит, не означава лош, не означава черен, не означава червен, означава скрит. Окулт не означава скрито. Значи, този символизъм не само на банкнотата, принцип окултния символизъм е насякъде в ежедневието, насякъде покрай нас, ни влияе подсъзнателно. Това е цялата схема, подсъзнателно. Не разбираме какво става и защо става. Тя, които го градят, те разбират какво става и защо става и как става. Добре, всъщност тайната е, че няма тайни. Просто истината е в един доста голям окултен пъзел, който е не само символичен, просто е окултен. Значи, както виждате на банкнот на $1 в ляво, има една пирамида с едно око. И това е най-разпространената банкнота, както казах, един от най-вижданите символи изобщо, не само на банкнотата. Ама просто реших да го покажа на банкнотата. И всъщност това е символ на всички мистериозни окултни традиции, които винаги все още поробват 99,999% от населението. От хората изобщо. Да, малко тъжна е историята, само че всичко се постига чрез знание. Един момент човек е казал: няма по-безнадежно поробен от този, който не знае, че е поробен. И този символ е египетски, може би се досетихте. Ето го в големия размер. Този символ е египетски. В Египет, ако не знаете, са имали мистериозни училища, окултни училища. Всъщност тогава не са били окултни, просто са били мистериозни. Там са родили едни от първите гностици, гностик. И оттам произлиза Хермес, всъщност. Херметизъм, някой, ако е чул за херметизъм. Или Хермес, тръсмегист на български, или Хермес Тръсмеджайтас, мисля, че на английски е същата работа. Значи, той така се знае в Гърция, обаче в Египет е под името Тот.
И всъщност това е един и същ човек или Бог, или Бог в тяло на човек, както са го приемали древните гърци и древните египтяни. Добре, най-отгоре на пирамидата виждате написано Ануит Коептис. По-долу имаме самата пирамида, на която липсва кулминационния пункт или камъка, звеното, частта, която свързва цялата пирамида. На върха на пирамидата, като двоизмерен отвор, портал или врата към небесата, стои всевиждащото око. То всъщност излиза от небесата, от невидимото за нашите очи, което е духовното. В солидната част на пирамидата е издигната 13 слоя. 13 слоя тухли. И се вижда, че слоевете стават малко по-тънки. Най-долният е най-дебел и прогресивно нагоре стават по-тънки, по-тесни, по-малки. 13 слоя тухли и всъщност 13, числото 13 на няколко места в еднодоларовата банкнота. Има 13 звезди около орела, който е отдясно на надписа 1. Това е малко друга тема. Просто трябва да направя друго видео за символизма в цялата банкнота. Нищо изобщо не е случайно там. Числото 13 преобладава. Значи най-отдолу има лента с надпис Novus Ordo Seclorum. И трябва да разберем, че всеки елемент е направен с точна идея, замисъл, магическа символика, послание и дизайн. И дизайнерите на този сигил или сиджил, не знам как е на български точно, магически знак. Значи сигила влияе подсъзнателно. Значи не трябва да четеш, да гледаш всичко в него, да се заглеждаш, да го осъзнаеш, да го мислиш, което става точно в момента. Той така иначе не влияе. И е изработен с доста голяма прецизност. Добре, сега почваме символите един по един. Ануит Коептис, най-отгоре. От латински означава той или тя служи на нашата работа или нашия проект. Ануит от латински значи да служиш, да услужваш, което е фокусирано към лице ти, той, тя, то, да служи. Коептис означава проект или работа, която е в прогрес, която е несвършена. Написал съм си тук няколко листа с точки, защото за първ път правя видео, надявам се да ви хареса. Пак се моля някакви коментари, някакви идеи за нещо изобщо. Най-отдолу на пирамидата от латински пак е написано Novus Ordo Seclorum. И тук малко се бъркат в интернет. Значи това означава просто новия път на света. Обаче го бъркат някои, дето много знаят, с Саклорум. Значи Саклорум е нещо друго, обаче тук пише Секлорум. Секлорум означава свят, вселена. А Саклорум означава от годините, произлизащо от годините. И някои хора го превеждат грешно. Значи Novus Ordo Seclorum означава просто ясно новия път на света.